Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Камен, заедно с Орлин. Здрасти, много ми е драго, какво правиш? Между другото, отдавна не сме се виждали. Да, много отдавна. Преди колко ден? Преди седмица, сигурно. Преди седмица си говорихме, между другото, за киното. Сега идва ред на музиката. Ами, да, важно е да има музика. Кажи, как съчетаваш тези две величини в своя собствен опит? Ами, как? С желание и... Ако има хубава песен, която мога да изпея и се вдъхновя, се случва. Всъщност, песента, за която говорим, се казва за нея. Коя е тя? Ми, тя е всяка една жена, която всеки един мъж харесва. Тоест, моята, твоята, твоята. Промоцията на твоята песен беше преди броени дни. Как мина? Как се възприе от публиката? Ами, мина много симпатично. Всъщност, песента е инспирирана от филма от Чужденеца, който от съвсем скоро е по кината. Много хубав филм. Аз, между другото, препоръчвам на всички да го видят, докато могат. Как ми на промоцията? Да, много гладко, много приятно. Гледахме части от филма, трейлера. Естествено гледахме видеото. Много исках да изпея нещо наживо, но има такъв тежък синузит, който преди няколко дни и все още съм малко на нос. Не можах да пея, за съжаление. Така малко да се случи нещо по-интересно, да не пускаме просто видео. Айде сега, чували сме те, че можеш да го правиш това, така че не е нужно да се доказваш те първо. Имах желание, но нищо следващия път. Кои сте замесените лица в този проект да се случи? Ами, замесените лица, това е едно парче на група Симфонист, което купих моето парче Чикаго. Спомнеше ми едно такова много симпатично парче, което преди около 2 години излезе. И те тогава, още тогава ми бяха пуснали това парче, но с английски текст. Аз не можах да си го представя на български. И Ники се обади, каза, имаме български текст на едно парче, аз се сетих за кое парче става, просто много ми допадна текста. На Боби Миланов е текста и на, ако сещаш Боби, не му знам фамилията, Бобо, един много готин певец, с който скоро, между другото, имаме записано парче, което ще предстои още един сингъл. Да, наистина текста много добре си пасна още с филма, с цялата идея. На мен обаче ми е много интересно, как така в клипа смесваш жената, която всъщност целуваш живота, и жената, която целуваш на сцената. Бе, въобще има ли някаква връжда помежду им? Много се целуваш. Клипове, филми, това имам предвид. Целуваш, да. Ами, идеята беше на Ники да участва Яна. Искаме да направим естествено препратка към филма. Той искаше да направим с Яна така, че да изглеждаме добре и да правим нещо, което ние забавно. Искаше някаква готова хореография, не искаше нещо аз да правя специална сцена, просто искаше да се забавляваме и след това така много добре го напасна с филма.